музиката в моя живот може би дойде неочаквано. Тоест, когато разбрах, че съм поел пътя, вече беше късно. Да погледна назад и да кажа, до тук съм. Отказвам се, защото е трудно. Напротив, това нещо ме амбицира, за да продължа с по-големи сили за напред. Много се запалих, защото нямаше математика в музикалните училища. Също и физика. И това някак си, викам, само за там съм. Защото така преследваха учителите в... когато бях дете, нали? Но аз, когато започнах да свира, бях забелязан от моя преподавател Валентин Марков. Тръгнахме, той ми обясни тези неща. Аз го попитах, добре, каква ми е перспективата, и той така ми каза, ми няма да учиш математик. Ох, викам, това е само за мен. И може би тук се очертава, че апетита идва със яденето. Може би човек, когато вече започва все повече и повече да навлиза в нещата, вижда, че специално за музиката това е изкуство. И колкото повече работи, колкото по-научава, толкова вижда, че нищо не знае. Иначе си бях запалянко футболист, започнах с футбол. Общо взето съм сериозен, така като започна нещо, трудно мога да се откажа. И затова почнах и футбол, дойде и инструмента, имаше етапи в живота, т.е. като всяко дете не може да се съсредоточи и да каже това е. Тръгвам, трудно ми е, оставям го, казвам, повече няма да свиря, така. Няма да се занимавам с музика, може би отиваш в футбола, гледаш по-лесно, но беше факт, че ме приеха в спортното училище и ме приеха в музикално училище. И беше интересно, много трудно взех решение, защото пък в това време един футболист взимаше малко пари, а пък един музикант просто... музикант да беше на времето. Може би един човек, който си върши работа в дадена насока и стигне някакво така сносно ниво, започваха да ме толерират. Тоест, това момче свири тук, така. И това нещо много ми харесваше. Значи получаваше се нещо като ухажване от хората, което... И това нещо допринасяше да видя, че съм забележим по този начин. И това като че ли повече си ми допадаше, и моите приятели всичките бяха оконтузени с футбол. И казаха, абе аз сега, нали, казвам си, жив и здрав да е човек, няма проблеми с музика да се занимава. Мисля, че това беше и дори голямата вълна на музиканта, т.е. силата, когато това беше преди 20 години, когато всички могат да го потвърдят това нещо. Започнах с акордеон, но където казва, че на някой човек му е предначертана съдбата, не може да избяга от нея, и просто за много кратко време обърна се в инструмент тамбура. Тогава разбрах, че има музикални училища, тогава разпитах и кандидатствах, приеха ме в широка лъка в музикалното. Значи, когато започнах, същото интересното нещо е, може би не съм оставал и без цел в живота. Аз съм си поставил цели за бъдеще, не за днешния ден. И когато виждах, че по-големите ученици, понеже беше образцово това училище за, изобщо за България, да ни кажа единствено по рода си, като стил, база, преподаватели, имаше такова нещо, което тогава не беше се случило. Имаше по-големи, които бяха много добри, като Ангел Димитров, така нататък. Музикантите ги знаят като имена. Те пътуваха в Полша, така. Аз просто казах колко благородно завиждах за това нещо и просто си поставях цел. Значи аз, за да стигна до това ниво, трябва все повече и повече да дам от себе си. Значи започнах повече да свиря. Така беше за мен чест, че работех и с Георги Андреев в музикалното училище, с Недялко Недялков, с Костадин Атанасов от Филип Кутев Гайдара и така нататък. Направихме една камерна група. Значи тръпката е невероятна. Човек да бъде на сцената е, може би, живот.
Тоест, осмисля си живота и може би това всичко е специално за специални хора. Никога не е била целта като че ли да си направиш ти кефа или удоволствието казано. Напротив, ти излиза за да направиш удоволствие на другия и ти се възхищаваш и се радваш, когато той е доволен. Интересно е, че може би минах през различна школовка, т.е. от концертите до кръчмата, от кръчмата в сватбите и съборите и може би не съм спирал това нещо. Това е било с много години, спрямо възрастта ми, на голяма част от живота до тази възраст, но успях да сравня много неща и успях да кажа, че това е нещо, това не е така, така, така. Общо взето, тръпката е най-съща навсякъде. На времето така си поставих цел да свира по много, за да достигна една цел. Това беше радиото в София, ансамбъла на радиото, оркестъра. Беше мечта за мен. Но когато се промениха нещата в държавата ни, просто стигнах до ансамбъл Тракия в град Пловдив. Всяко едно участие от моя страна в една такава сфера, ли да кажем, група, на всичко това е допринесло за мене, за да стигне човек до някакво развитие. Не говорим само за творческо развитие, ние говорим все пак за някакво разбиране на нещата. Тоест, човек да може да сравни. Значи не всичко в живота, аз съм най-добрия или той е най-добрия, той свири страхотно. Може би говоря като цяло тази връзка. Значи за мен има два вида музиканта. Човек където си върши работа и където не може да свърши работа за определеното място. Защото знаем и, че по ограничения музикант би свършил работа само тук. По-другия, по-така добрия би свършил по-големия професионалист, абсолютно навсякъде. Това говоря общо взето като цяло. Значи ансамбъл Тракия беше едното перо, което, но трябваше да все пак, нали, да се изкарват повече пари и така нататък. Аз бях дори с доста сватбарски групи, на които също съм благодарен. Те са ме научили на нещо. Всеки един просто човек може да се учи и да взима това, което му трябва, за да може евентуално да израсте и да го даде на друг. Тоест, както казахме и с Борис Христев, с оркестър Родопис съм свирял доста време, оркестър Хебър, на повикване, така казано, на музикански, нали, където може човек да свърши работа. Също съм обиколил и доста заведения, които самата кръчма също е много добър учител. Тя е сурова, заведението е нещо сурово, суров типих. Там излизаш просто на една гола поляна и е всеки табута и ако падаш, просто наистина боли. Минах и оттам, бях в паралелка, музикална паралелка в Калофер, пътувах през ден до там. Лято, зима, без дори да има редовен транспорт. Пеша съм вървял по 2 км и то отиване, връщане от гарата до училището и това е продължавало с години. Също съм бил и преподавател и в труд, в читалището. Също там започнах и съм подготвил, нали, дете за музикалната академия. Тук в Кирил и Методи също, там бях преподавател като лектор. Просто мисля, че общо взето целият кръг от един музикански живот или всички сфери, мисля, че съм ги обиколил. В принцип, работих с Тодор Пращаков. Всички го познават като име. Такъв стълб в народна музика и всеки музикант е минал там, всеки един оркестър е минал първо през него. И смятам, че той също допринесе, за да израста в, да кажем, в сферата на музиката. Покрай него почнахме да правим записи в различни студия.
Значи събирахме се камерни групички, аз върших работа с синтезатор, с някъде леко аранжименти или тамбура да се включа за, като цвят. Просто вършихме много добра работа и хората оставаха удовлетворени. Може би и натурата ми е такава, че нещо, когато съм го постигнал, аз не осъзнавам в един момент какво, къде съм се качил. Може би на две стълбички от мечтата си. Не искам никой да ме разбира погрешно, не мога да кажа това нищо, не мога да си го позволя. Да кажем, две или три стълбички в моята мечта, аз съм го постигнал това нещо и винаги ми е ставало някакси безинтересно. И винаги ми така било, още повече съм се амбицирал, значи веднага изгрява нещо друго, някаква нова идея пред мене и започвам да вървя напред. Знам, че съм млад, знам, че, че човек няма пречки за мечтите му, защото човек е казал, не аз, нали, кажи каква ти е мечтата, за да ти кажа какъв човек си. И смятам, че човек, когато си поставя някакви по-огромни идеи, мечти, и ако ги преследва така силно, ако вярва в това нещо, той просто успеха му е неизбежен. Не мога да кажа, че съм някакъв преуспял, като намесих тази думичка. Успехът е различен за всички, както и щастието. Щастието не може да бъде пари, щастието може да бъде работа, защото ние сме различни хора, ние сме, всеки един си е уникат сам за себе си. Той, всеки щастието му принадлежи по различен начин. Но въпросът е, че човек трябва да се постави някаква цел, както в случая аз казвам, че това ще направя и гоня целта, преследваме, постигаме и се радвам и чувствам удовлетворение. За мен това е щастие.